अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह वहदहु ला शरीका लहू वअशहदु अन्ना मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु अम्मा बादु फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अर्रहमानिर रहीम मालिकि यौमिद्दीन इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन इहदिना सिरातल मुस्तकीम सिरातल लज़ीना अनअमता अलैहिम गैरिल मग़दूबि अलैहिम वलद्दाल्लीन। आमीन। आज भी मैं उस पाक ग्रोह के चंद अफराद Dnes pak също тази свята, чиста група, който ви разказвах, пак ще продължавам същата тема, че които са посрещнали времето на Хазрат Масих Мауд алейхиссалам и те участват на тези мусулмани, които са тези ахмедици, те са първите ахмедици. Всека случка, който е свързана с последователите на Хазрат Масих Мауд алейхиссалам, и техната връзка е с Аллах Таала, силна връзка е, и също обичта към Хазрат Мухаммад саллалаху алейхи ва саллям също е много силна, и същото това е доказателство за истинността на Хазрат Масих Мауд алейхиссалату ва салам, за обещания Месия. Първо Хазрат доктор Абдул Маджид Сахеб е казали първата случка, че след смъртта на Хазрат Масих Мауд алейхиссалам, на обещания Месия, няколко години аз съм гледал, че Хазрат Масих Мауд алейхиссалам и Хазрат Мухаммад саллалаху алейхи ва саллям и Хазрат Масих Мауд и Хазрат Умар радиаллаху таала анху, той е гледале на своя къща, когато той е биле в Блочистан, Макран. И той казале, че в съня гледах, че те всички са много радостни. Попитах, че кое са тези. Тогава Хазрат Масих Мауд алейхиссалам, обещания Месия, е казал, това е Хазрат Умар радиаллаху таала анху. Пак съм попитал, че това е Мухаммад саллалаху алейхи ва саллям, и той е казале, че аз малко навеждах глава и после гледах, че трима са изчезнали, и лицето Хазрат Масих Мауд алейхиссалам и Хазрат Мухаммад саллалаху алейхи ва саллям приличаха. Това е предсказание, че Хазрат Масих Мауд алейхиссалам ще прилича на Хазрат Мухаммад саллалаху алейхи ва саллям. След това Хазрат Мия Гулам Хусейн Бхатти Сахеб е разказали своя случка, че аз учил съм на Фатапур, и след 2-3 години моето приятел Мия Лалдин Сахеб Арае, който е бил много добър и праведен човек, аз съм сънувал, че аз значи Мия Лалдин Сахеб и този мой приятел
сме отишли при Хазрат Масия Мауд алейхиссалам и аз съм казал на Хазрат Мухаммад Масия Мауд алейхиссалам асаламу алейкум. И той е даде отговор и казале: Мия Лалдин, ти си дошъл? И аз съм казал, че да, аз съм дошъл. Той е Хазур седнале на един стол и още до него един човек е седнале. И тогава Хазур е казале, че Мия Лалдин, ти познаваш ли на този човек, който до него седи? Той е отишъл при Хазрат Мухаммад салалаху алейхи ва саллям и Хазрат Мухаммад салалаху алейхи ва саллям е казале, че до мен, който човек седи на стол, това е Махди. Познали и той казале, че да, пророк на Аллах, аз съм познал на обещания Месия. Той е Мия Лалдин Сахеб е казале, че аз както съм гледал към Махди, към Месия и не може да гледам лицето, защото лицето много голяма светлина е било и след това съм събудил и след това Мия Лалдин Сахеб е обърнал внимание към Аллах Таала и е казале на хора, че правите намаз редовно и отишъл в намаз. Хора са мислили, че той е полудяле и са почнали да се лекуват. Един лечител е бил, когато той е слушале сън, тогава този лечител веднага е тръгнал в Кадиян. Тогава всекъде говориха за Масия и Махди. Молви Сахеб, когато този лечител, който е. И Мия Лалдин Сахеб е казале, че щом отиваш в Кадиян, тогава за мен също кажи за молене. Мия Хамад Али Сахеб лечител, когато е върнале, тогава Мия Лалдин Сахеб е попитал, че ти казали за мен да моли. И Мия лечител е казале, че аз съм забървил. И Мия Лалдин Сахеб е казал, че добре, ти си отишъл в Кадиян и аз не съм отишъл. Ти опитай от мен за Кадиян, въпреки че аз не съм отишъл, но аз съм сънувал съм в Кадиян много пъти. И той каквото е гледале в сън, той е разказале. Тогава Молви Сахеб лечител е учудвале. И той е казале, когато своите случки той разказва за Кадиян, той е Мунши Карам Илахи и това е за бюджет, един пост има, като счетоводител и който на него казват Гардавър. И Мунши Карам Илахи Сахеб Гардавър Мия Рамзан Дин, ние сме писали писмо за беят. Аз искам малко да защото който превежда, те казват, че ние не разбираме преводачите. И след това Мия Лалдин и аз и Мухаммад Яр и Багбан Мурад име има и този счетоводител, 4 сме решили, че да тръгваме в Кадиян. Ние сме правили по пътя на намаз и после Лалдин е сънувале сън и казале, че Хазрат Сахеб е казал, че обещания Месия е казале, че защо сте доведели с вас магарето? И той е казале, Мия Лалдин Сахеб е говориле, че кой е от нас, който е лицемер? Защото Хазрат Масия Мауд алейхиссалам е казале, че защо сте водили магаре? Това означава от нас 4 някой е лицемер. И той от всеки един е попитале отделно. Че Мурад Багбан, който е счетоводител, той е казале, че аз идвам за теб,
защото ти отиваш там, аз бед няма да правам и точно така е станало, че ние сме тръгнали към Кадиян и Батала сме стигнали и този, който е той е водил на нас към Кадиян. В джамия сме пристигнали около обяд. Време е било за обяд. Ние сме слагали нашия багаж там и след това той е казал за джамия Мубарак. Той е казал, един човек е казал, че в храна е готово, всички братия да идват. Ние около 12 души сме били, сме събрали. Един човек от тях ни е попитали, че кой район имате къща. И Мия Лалдин е казали Мултан. Той пак е попитали, че как си мислили, защо си дошъл тук. Мия Лалдин Сахеб е разказали своя сял сън. И той е казали, че сега ти ще познаеш ли на обещания Месия? И той е казали, да, иншалла тала, аз ще позная новите хора, които са дошли, различни хора, и които е били гостоприемни. Той е попитали от тях, че дали той е обещания Месия, дали той е. Но Мия Лалдин Сахеб е казали на всеки един, че не. Различни хора са идвали в стаята. И той казал, че аз не съм гледал на тях в съня. Но когато Хазрат Масия Мауд алейхиссалам малко е навеждали от отварили прозорец и гледали, и тогава Мия Лалдин е казали, че този е обещания Месия. И същото съм ситил сялото в съня и този човек казал, да, ти си прав, истина казваш. Hazrat Maulvi Muhammad Ismail Sahib, Бабу Мира Бакш Сахеб, те са последователи, двама на Хазрат Масия Мауд алейхиссалам. И той разказали за, че Бабу Мира Бакш Сахеб, който 313 дървеши са, той е разболяле и те са отишли при Хазрат Масия Мауд алейхиссалам за лечение. Един месец са лекували и така почти преди бед, почти всеки ден срещали са на Хазрат Масия Мауд алейхиссалам. 3 вечери той е сънували. Последния вечер един много страшен човек в ръцето има сабия и казали, по-бързо да правиш бед. Те другия ден са правили бед. И после, когато са тръгнали след лечението и след бета, те после имали са връзка с писма. Хазрат Молви Сонедин Хан Сахеб е казали, че в моя къща имаше едно биво лица. И тя е родила едно дете. И това е нашия обичай, и това е било, че първото мляко, който има, това първия ден мляко от биволица, готвят нещо сладко и раздават. И моята съпруга е готвила и на моя баща и моя чичо са викнали за покана за обяд, защото казали, че той е наверник, защото той е правиле бед на обещания Месия. Ние няма да ядеме от тях сладко. И моя съпруга е поканила, те са казали, не, той е наверник, ние от негово къща не ядеме нищо. Тогава е бил един лечител, е дошъл на нашия град, той е приятел на нашия чичо, той е дошъл. Аз съм слагал на сладкото в чинията и съм сервирал съм пред лечител и той е правил молитва и яле сладко. И този лечител ми е попитал, че ти какво си учила от Хазрат Масия Мауд алейхиссалам след бед, какво той ти е учила? Аз съм казал, че 5 пъти редовно да праваме намаз, той ми е казал, друг шрифт да праваме Аллахума салли, Аллахума барик и на мен да вярвате, че аз съм истинския Махди. Хаким Сахеб е казал, че ти трябваше да попиташ, че кой е друг шриф и кой Коран трябва да рецитираме, че да посрещаме с Хазрат Мухаммад саллалаху алейхи ва саллям.
И какъв начин вие правите друг шриф? Същия ден съм пописал писмо и съм попитал съм тези въпроси. Аз съм хвалил Аллаху и ла илаха, който е чисти фамилия са правили, и когато имаше, колкото имаше информация, аз съм правил. Освен това, колкото вазифи, значи зикр, който аз знаех, това съм писал и съм изпратил чрез писма на Хазрат Масих Мауд алейхи салам. Хазрат Масих Мауд отговорили така, че моето време е началото на времето на Хазрат Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям, както е времето на Хазрат Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям, така и моето време. Който ти си писал зикр, това са забранени. Това време няма да действат тези думи, тези молитви. Аз точно това правам зикр, който Хазрат Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям е правил. Той е казал, че сура Фатиха трябва да правите друг шриф, естагфар и ла хаула ва ла кувата. Те ще действат, те са силни зикр. И казали, че колко друг шрифи има, които са в хадис, аз вярвам на тях и аз правам, рецитирам на тях. Условието това е, че когато Хазрат Масих Мауд алейхи салам отговорили, че условието това е, когато правите друг шриф, тогава, да имате връзка с да гледате на Хазрат Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям и величието на Хазрат Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям да има над всички, от деца, от съпруга, от близките, и на обичта на Хазрат Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям да бъде над всички. И тогава аз съм правил друд хазара, защото аз действали са учението на другите мусулмани. Един друг шриф има при тях, който тахаджуд намаз 1000 пъти друг шриф правят. Аллахума салли ала Мухаммадин ва ала али Мухаммадин. След тези думи от себе си нещо слагат и казват, че това е друд хазара. Защото той е бил нов Ахмади. Той е казал, че аз съм почнал да рецитирам този друд. Друд хазара означава, че 1000 пъти друд шриф да рецитират след тахаджуд намаз. Те казват, че ако така да правим тахаджуд намаз, тогава срещаме с Хазрат Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям в съня, и няколко дни са минали в сън, и като съм буден и Хазрат Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям е дошъл, Хазрат Масих Мауд алейхи салам е дошъл и хванали моята ръка и отишали при Хазрат Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям, и там много дълги опашки има на хора, и Хазрат Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям седнали на короната. И ние сме седнали на следваща редица. Хазрат Мирза Сахеб е висок глас е казали обещания Месия, че о господар на вселената, Хазрат Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям, ние сме организирали сме добра организация. И Соне хан, каквото е организирали, ние приемаме. И той да седи пред нас, той е в съня, това гледа. И Хазрат Масих Мауд алейхи салам е взел решение и ние сме върнали обратно в съня си и оставили на мен, на моя дом, и тези, които праведни хора са починали, той е приеле мой бед и казали, че Мирза Сахеб и аз сме същите. Той е Махди и аз съм Махди. Един праведен човек е султан. Той също е срещнал в съня и той е бил много праведен. Той е казал, че той е Махди, той е Иса. И аз той сме едно. Той разказва различни сънища. И когато Карамдин имаше дело с Хазрат Масих Мауд алейхи салам, тогава същия район нямаше никой Ахмади. Всички хора са казали, че Мирза Сахеб, обещания Месия, ще влезне в затвора. И тогава в Макката Мия Хабибур Рахман, отишъл съм при Мия Хабибур Рахман. Хабибур Рахман Сахеб е казале,
че въобще няма да притесняваш друг шриф, много да правиш и дуа да правиш, много да правиш друг шриф и алхамдулилlah и съм правил молитва. След няколко дни в съня си гледал съм, че един човек е дошъл на един труп и трупа е било в 7 кърпи. И аз съм попитал това какво е. Той е казал, виж, аз съм свалил съм на 7 кърпи, когато достигнал съм на 6-та кърпа, тогава аз съм казал, това е на лицето на Маймуна, който е срещу обещания Месия, който е правил дело срещу Хазрат Масия Мауд алейхиссалам. Аз съм седнал на тавански стаи, аз съм хвърлил от тавански стаите надоле на този човек трупа и тогава аз съм пописал този сън на Хазрат Масия Мауд алейхиссалам. И Хазрат Масия Мауд алейхиссалам е казал така, от него ще излизат пердета, като той е доктор Абдул Гани Сахеб Кадък. Той е в книгата Енджаме Атъм е челе и казале, че аз съм вече редовно правам намаз, колкото аз нямах този навик. В това време аз съм гледал един сън, че аз съм в едно място, че пред мене има едно минаре и до минаре има една врата, който е като старо време врата. Като стара мода е вратата е от стара мода. Аз отварям вратата и искам да влеза вътре, но този врата не се отвори. И аз съм бутнал много силно и тогава така лечи, че аз съм влезнал съм вътре в стаята, но не съм паднал. Но вътре има много големи парки, където има много красиви дървета, цветя и преминавам от тях и така давам въпрос, че колата е готова да пътува към Лахор, но аз нямам пари. Но пред мене има един човек мургав и чувствам, че той е шофьор. Той е казал, че няма нищо, ако нямаш билет, ти хванай на влака и хващай на прозорец, но да не спиш. И аз съм хванал на желязото и така чувствам, че аз ще спия. И силно да търкам очите да не спия. И същото време аз събудих. Аз съм събуждал съм и в съня разказал съм на Молви Сайби. Той ми е казал, че ти вече открито е при тебе истината, бед да правиш. Аз казах, че в Кадиян ще правам бед. И той казал, че живота няма никакво доверие. Той ми е дал едно лист и казал, пиши писмо. И аз съм писал писмо. Мохамад Амир Сайб отишъл да изпрати от почта. И след 2-3 дни аз съм получил, че Хазрат Масия Мауд алейхиссалам е приеле моето бед и писале, че Аллах Таала да ти даде силна вяра и постоянността. И същото е писале, че намаз редовно трябва да правиш и друг шриф също трябва да правиш. Мия Мухаммад Шрафат Ахмед Сахеб от своя баща Джалалудин Сахеб покойник е разказале, че баща ми преди Ахмеди да стане е получале видение от Аллах Таала, истински сънища е гледале. И след когато той станал Ахмеди, още по-силно е станало. И много пъти той е срещнал с Хазрат Мухаммад салалаху алейхи ва саллям и няколко пъти. Хазрат Умар и другите последователи също той е посрещнал в съня. И писали за своя баща, че един път масджид Мохалла Дарур Рахмат, няколко приятели са дошли. Един приятел е биле мастер Аллах Дита Сахеб е казале,
че Хазрат Масих Мауд алейхиссалам е имало един последовател, той всеки ден е срещнале в съня си Хазрат Мухаммад саллаллаху всеки сутрин той е разказале на своя сън на Хазрат Масих Мауд алейхиссалам. И Хазрат Масих Мауд алейхиссалам в своя химикале писале истина е и баща ми е казале, че това е грешка, дявол е слагале в моето сърце, че как така е възможно всеки ден човек да срещне с Хазрат Масих Мухаммад саллаллаху. И тогава това още съмнение да се увеличава дяволско. Тогава Аллах ми е хванале ръката чрез своя милост и той ми е спасиле от да потъна в съмнение. И той е гледале в съня, той е казале, че аз съм гледал в съня, че аз съм по събранието на Хазрат Мухаммад саллаллаху алейхи и Хазрат Масих Мауд алейхиссалам там е бил също. И хората са попитали, някои от хората са попитали, че Хазур за Макка е писано в Корана, че който влиза в Мека, той ще бъде в рая. И той ще бъде в мира. Но за Хазрат Мухаммад саллаллаху алейхи това Мека не е било за мир. Защото Хазрат Мухаммад саллаллаху алейхи е приселиле в Медина. Той е в съня си гледа това. И отговор Хазрат Мухаммад саллаллаху алейхи това е дал. И казале, че същото това е, че Макка никой не може да победи. Аз също съм победил Мека. Защото това е, че те са ми изгонили и задължително е било, че аз да победа. Той също е разказале напред съня си. И казале, че малко аз съм забървил и после той е казале, че след това баща ми е казале, че аз съм отворил очите на че събудил съм, времето е било тахаджат намаз, тахаджат съм правил и съм отишъл в джамия. Сутрин същия приятел е дошъл и същото той своя сън е показале на Хазрат Масих Мауд алейхиссалам и Хазрат Масих Мауд алейхиссалам пак е писале, че да, същия сън, който той е показале, същия сън, аз съм сънувал същите въпроси и същите отговори. И това сън, който аз съм гледал, същия сън този човек е гледал, който всеки ден е срещнал в съня си Хазрат Мухаммад саллаллаху. И така Аллах Таала ми е спасиле от дяволските съмнения, че те, които сънища разказват, това са истински сънища. Човек не трябва да съмнява. Хазрат Молви Фазъл Дин Сахиб е разказале, че 1892 година той е правиле беет, че аз разбрах от Кази Мехмуд Дин Сахиб за Ахмадия джамаат и аз последните 10 дни в Рамазан месец в Итакаф много дуа съм правил, много истихара съм правил и в дуа това съм молил, че Аллах Таала покажи ми, че коя път аз върва, това е истина ли? Хазрат Масих Мауд алейхиссалам истинския обещания Месия ли е? И тогава аз съм гледал, че аз правя молитва, но посока не е към Каба и слънцето е много малко. Слънцето и втория ден аз много съм молил. Тогава Хазрат Масих Мауд алейхиссалам в съня е казале, че истинското време за дуа след полунощ, както майка, когато дете плаче и гърдите на майка има мляко, така също, когато на полунощ време молите, тогава Аллах е ставале милостив и Аллах слуша молитва. Тогава аз редовно аз съм правил по това време молитва. Един ден на тахаджат време аз съм молил в садждето и почти съм спал, но това състояние е било, че аз да гледам една роя, един сън. Един ангел е дошъл, той има в ръката има една паница в чиста вода и другата ръка има нож. Той е дошъл и казал, че дошъл съм да причиствам на теб вътре.
Той първо е резале моето гърди и след това в бистра вода той е чистале вътре, но аз не съм чувствал никаква болка и нето съм страхувал, че когато този ангел е отишъл, тогава аз съм станал и съм казал, че аз трябва да моля, но аз сялото тяло ми е резано. Тогава аз съм почнал съм да мърда и нямаше никаква болка и нямаше рана. След това съм правил тахаджат намаз. Хазрат Мия Джан Мухаммад Сахиб е разказале, че аз слава на Аллах Таала когато съм бил малък, никога не съм отказал съм от Хазрат Масих Мауд алейхи ислам или против Хазрат Масих Мауд алейхи ислам. Когато съм бил 15-16 години, тогава с баща ми съм отишъл в Мултан град, защото баща ми покойник отишъл при един богаташ и той работеше като счетоводител при него. И също той е получил 4 стотинки. Случайно той е посрещнал и са Рамазан месец в Мултан град. Значи ние сме правили постите и сутрешна молитва, байрам молитва ние сме правили и после сме спали. И аз съм спал, когато съм спал, много горещо е било. Аз съм спал на асър време, до сутрин съм спал и сутринта аз на сехри преди на тахаджат намаз аз съм сънувал, че аз съм в моя район и ние всички заедно с баща ми праваме байрам намаз. Но нашия място на байрам намаз е като към запад. И каквото съм в съня, който съм гледал, това е било към изток. И той е казал, че ние сме тръгнали към изток и правили сме намази. В пътя сме гледали един хълм и върху хълм има едно много красиво място и аз съм чувствал, аз съм мислил, че малко да дръпна, защото съм бутал, но първи път не може да бутам и после бисмилlah съм правил и този камък, красив камък е бутнале на страни и под камък имало една врата и аз гледал съм на врата един коридор и в коридор съм влезнал и съм гледал, че 3-4 много красиви обувки са в коридора и аз съм свалил обувки, моите обувки, който е било ново, това е също с тях и аз съм влезнал вътре, че много красив коридор още има и много красиви двама момчета, много красив начин да цитират Коран Керим. Когато съм отишъл при тях, тогава тези момчета са ми казали, че ние отдавна сме чакали за теб. И той е казал, че аз съм бил готов, но заради работа нямах време. И сега съм свободен, сега съм дошъл при вас. И след това втора стая съм отишъл и съм гледал, че един праведен човек с зелени дрехи е седнал и пред масата има Коран Керим и той рецитира Коран и дрехите са му били зелени. Когато съм бил пред него, той името ми е казале, ние много сме чакали за теб. Този човек ми е прегърнале и казале, ти си свършил Коран, знаеш рецитирал да Коран? Той казале, аз 7 сипаре само знам, съм учил от учител, другите сам. И той е казале, добре, рецитирай Коран. Когато отвариле Коран, тогава първия стих, който съм гледал, Тилка Русулу, това е почнало от Тилка Русулу. И този праведен човек също е казале Тилка Русулу, че този е пророк. Превод е това, че този пророк е и той е праведен човек е казале, че сега аз ще тръгвам. И тогава той е изчезнале пред очите ми и аз съм учудил, че кой е този праведен човек. Тогава в съня си разбрал, че някой казале, че това е Хидр пророк алейхиссалам. И момчета са били Хазрат Имам Хасан и Хазрат Имам Хусейн, внуците на Хазрат Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям. Тогава аз съм отворил очите, значи съм събудил и 3 дни, аз много съм притеснен, никой не ми е тълкувал моя сън. И след 8 години
Когато аз съм гледал на Хазрат Масия Мауд алейхиссалам, когато беят съм правил, тогава съня ми е сбъднало. Този пророк, който бил Хазрат Хизър алейхиссалам, той е точно Хазрат Масия Мауд алейхиссалам е бил неговото лице. Алхамдулилlah, аз съм гледал в собствените очи. Наистина той е бил пророк на своето време, Хазрат Масия Мауд алейхиссалам. Хазрат Кримуддин Сахеб е казал, че при вечер моето сърце аз съм мислил, че тези хора, които са правили беят, техните имена са в списък, моето име няма. И съм сънувал вечерта, че Хазрат Масия Мауд алейхиссалам седнале и един регистър има в ръцето на Хазрат Масия Мауд алейхиссалам и попитале какъв име имаш и каква професия. Аз съм казал Мистри Дин и аз съм железар. И на Зохър намаз време аз съм разказал на съня на Хазрат Масия Мауд алейхиссалам и тогава Хазрат Масия Мауд алейхиссалам е казал, твоето име вече има списък. Хазрат Абдул Карим Сахеб също е бил, Молви Мохаммад Али Сахеб също е било. И той е казал, Хазур, моето име няма. И Хазрат Масия Мауд алейхиссалам никакъв отговор не е дале. Хазрат Молви Карим Сахеб е казал, че 1904 година аз в сън съм гледал една нива и като хвърлен камък има една заграда, но една малък път е биле да влизаме в нивата и в нивата има много зелено садено жито. Извън един бик е бил там и той искаше да яде това зелено и красива нива. Но всеки път от всяка дупка, който заграда е било, той не успяле и в вратата той не влиза. И в сън, когато аз гледал, тогава аз съм разбрал, че вижте този бик без да търси врата, не може да успее да яде храна, така също да срещне с Аллах, докато врата е Хазрат Масия Мауд алейхиссалам. Ако няма да вярваш, тогава няма да стигнеш до Аллах Таала, няма да срещне с Аллах Таала. Значи Хазрат Масия Мауд алейхиссалам е слуга на Хазрат Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям. Хазрат Амир Сахеб е казале, че един път аз в съня си Шейх Хамад Али Сахеб, който е бил слуга на Хазрат Масия Мауд алейхиссалам, каза, че от арабските сухи форми вие сте взели, които са покрити с бялата кърпа и които вие раздавате на гостите и вие казвате, че те са сухи, но ние красив начин, те са сухи, но ние на тях слагаме във вода и те стават много меки и хубави. Хазрат Амир Хан Сахеб е разказале, че 1919 януари аз съм гледал в сън, че един човек има джинове и хора изкарват от него, като ходжи изкарват джинове и до огън на него слагат и оплашват джин от него, но джин не излиза от него. И в съня на мен ми са казали за лечение, че една бяла хартия да взимаш и рисувай един джин и кул аузу би раббин нас пиши, почертай на лицето и рези лицето чрез една черта и така също когато ще режеш с химикал тялото и лицето на джин, тогава той ще стане парче на парче. И тогава аз съм правил в съня и момчето оздравявале и него име е бил Атаула. Когато съм събудил, тогава аз съм рецитирал поезията на Хазрат Масия Мауд алейхиссалам, че от книгата на Аллах Таала няма нищо по-велик. Те няколко случки, които аз съм разказал, че Аллах Таала да ни даде възможност,
чрез тези случки да увеличаваме нашия вяра. След намазе джума се правам две намазе джаназа. Първото Абдул Маджид Догър Сахеб джаназа ще бъде. Няколко години той е бил в Свиден. Той е бил 82 години. Инна лиллахи ва инна илайхи раджиун. Мукаррам Маджид Догър Сахеб रज़ी अल्लाह ताला अन्हो от Харе е бил син. Той е покойник е бил син. И Хазрат Амир Баш Сахеб, неговия баща и неговия дядо са били последователи на Хазрат Масих Мауд алейхиссалату вассалам. Неговия баща Хазрат Мастер Чираг Дин Сахеб, докато моя баща ми е разказале, че братята са нещо сърдити един с друг, но докато аз помна и уверяват вече синове, че Мастер Чираг Мохаммад Сахеб е училе на Хазрат Халифатул Масих Салес и моя баща също. Моя баща и Хазрат Халифатул Масих Салес, третия халиф, Хазур е казали, моя баща на Хазур баща. Почти са били една възраст и така също някой казва, че на четвъртия халиф също неговия баща е училе. Значи Кара е близо до Кадиян, те са били от това място, той е синът на него. Маджид Догър Сахеб е синът на Догър Сахеб. Има много добри качества, имаше силна връзка с хилафът, вярността към хилафът. Когато имаше нещо споменава някой за хилафът и той е на уважавале на Мурабиян и на Вакфе Зиндеги също с любезността той е срещнал. Аз също Хазур е казал, че аз също съм срещнал, когато той имаше много обичта и любезността към много скромен и постоянен на намаз и тахаджет намаз редовно е правиле, рецитирале Коран редовно. Много добър, много праведен човек и имаше една тръпка в него за проповед. И това са знаците на този човек, който върви по таква, значи който страхува, който се бои от Аллах Таала. Мураби Сахеб е писале, че на Швейцария цар и Обама и Поп той е писале писма. И той също когато е бил болен и е бил в болница, тогава всички лекари, той е философия на ислам е подарили на всички лекари. И когато дале на някой литература и взеле обещание, че задължително ще четеш ли и това, което ти давам. 2005 година, когато аз съм казал за завещание, план съм дал за завещание, до тогава той не е правиле завещание. Когато аз съм казал, че повечето хора да правят завещание, и тогава Догър Сахеб и неговите братия, машала, цялото семейство трябва да правят васият и синовете са казали, че аз трябва да правам на цялото семейство да влизат в завещание и така той изпълни своето обещание. И той всички казват, че той е много добра работа и вършиле, че в цялото семейство всичките роднини са влезнали в завещание. От Швейцария, от Швеция, който е проповедник, той е писале, че той е син на последователи на Хазрат Масих Мауд алейхиссалам. Той имаше силна връзка с хилафът и той, когато имаше некъде брошури да дадат, и той винаги държили в себе си брошури и винаги раздале на хора. И никога не е губиле на свое време, винаги редовно е отишале в библиотека и челе книги. Някога Мураби Сахеб казале, че идвате да пиеме чай. И той казали, аз съм пенсионер, аз прекарвам моето време както да е, защо твоето време аз да губа, защото един мураби време е много ценно
Allah Ta'ala да даде възможност, че неговите деца също да върват по същия път и Allah да даде възможност, че те да напредват в своя вяра и Allah Ta'ala да даде на него добро място в рая. Амин. Второто джаназе, Мукаррам Малак Шафик Ахмед Сахеб, архитект, 6 януари в Вирджиния, починале. Той е бил здрав. Отишъл на сватба на някой и на времето на сватба той е казал на своя син, има още време за сватба, айде да праваме намаз. И дошъл вкъщи да прави намаз и ударе плючиле на сърцето и син не бил до него и казале, че аз не чувствам добре. И когато той е дигнал на баща си и там е бил също лекар, той е казале, че това е удар на сърцето и когато пристигнале в болница и преди да постигне на болница, той е починале инна лилахи ва инна илайхи раджиун. Той е от Мешера, каке заня от Сиалкот, имаше негова връзка в Пакистан. Неговите родители там са живели. Дядо Мия Мухаммад Сахеб 1924 година той правиле беят. И от тогава те са влезнали в Ахмадия джамаат и са били силни Ахмади. После той училе инженерство и когато диплома е получиле за инженерство, после в министерство е работиле и 4-5 години в Либия, после в Лахор е работиле след когато той взеле пенсия, тогава отишеле в Америка. Но по това време той е служиле на джамаат различен начин и времето на Хазрат четвъртия халиф той също е много служиле за Дарур Зияфат, за Лъджна хол, за Масджид Мубарек и Дарул Каза, за градата Бютел Хамд. Той много е работиле. За Джамия Бейтул Футу Хазрат Халифатул Масих Рабе е поканиле на него и взеле от него съвети. Allah Ta'ala да даде на него добро място в рая. И днес в Бразил център и той работише за тях и много желание той работиле, въпреки че той не биле вакф, но след когато той взеле пенсия, тогава той е много внимателно и работиле за джамаат, служиле на джамаат. Масджид Мубарак, Маратон 2008 година, когато имаше нападение от тогава той пак там помогнале, работиле. Джамаат за тях е писале, че той е за халиф или за джамаат никакво нищо не искаше да слуша срещу джамаат или срещу халиф. Всеки ден е почнало на него от рецитиране на Коран и често той е на джамаат книга е чел, всека вечер някой книга е чел на религиозна книга и тогава е спале. Шейх Хара Сахеб, който е нашия вакфе зиндagi и генерал секретар той е бил, той е писале, че той е с цялата вярност той е работиле. Аз също съм взел някоя работа, дал съм задължение, Хазур е казал, че дал съм задължение на него и с много внимателно и с цялата труд той е работиле. И той работиле с един мубалик, той е писале, че очудвахме, че той е бил много трудолюбив човек. Allah Ta'ala да даде на него в рая място. Амин. И Allah Ta'ala на неговото поколение да даде възможност, че те да бъдат свързани с джамаат и с хилафът. Амин.
الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله